Добър вечер, уважаеми зрители. Вие отново сте с студио 18, предаване, което, знаете, е територия на свободното слово. Ценим хората, които имат независимо мнение, които не се съобразяват с конюнктурата на деня и с интересни събеседници. Днес не сме направили изключение в нашия избор. За мен е особено приятно да ви представя професор Здравко Попов, който ще бъде днес наш гост. Изключително интересна фигура, човек с доста голям така и политическа и професионална всяква история. Помним го като президент на, съветник на президента Желю Желев по външно-политическите въпроси. След това основател на дипломатическия институт. По-късно беше посланник на България в Чехия. А сега е главен редактор на списание Дипломация. Добре дошъл. Благодаря за поканата. Нека да започнем от малко по широк така въпрос. Света днес, в сравнение с светът веднага след падането на комунистическите режими, е доста различен. Какви са основните разлики според вас? Ами, веднага след падането на Берлинската стена и края на Студената война, имаше някакъв особен тип ентусиазъм, че света върви към една всеобща глобална либерална демокрация, благодарение на която този свят ще стане по-устойчив, ще се намалят до минимум конфликтите, ще се увеличи реда и сигурността, ще има една нормална реална конкуренция между държавите и всичко това изглеждаше доста, така да се каже, оптимистично. 92-а година Европейската икономическа общност взе решение да се политизира, т.е. да се превърне в политически съюз, стана Европейски съюз благодарение на Маастрихтските договори. Т.е. и в Европа вървеше един изключително позитивен процес. Новите демокрации заявиха още в самото си начало желанието да се приобщат към този съюз и да споделят нейните ценности, политики, принципи и така нататък. Т.е. света изглеждаше наистина много позитивно. Нали? Но с течение на времето ние забелязахме, че той е по-сложен свят, отколкото ние сме си го представили, особено в нашите страни, където гледахме малко така идеалистично на тези неща. И то беше до някъде, така да се каже, оправдано, защото ние излизахме от една система, която не беше създала доста, така да се каже, отрицателни нагласи и представи. Искахме да влезем в един нормален свят и да се европеизираме, да някакси да се приобщиме към нещо, което се нарича западна цивилизация и всичко това. Аз си спомням дори, че президента Желев имаше някаква представа, че ние за 5 години след 90-та, т.е. можем да сме членове на НАТО и Европейски съюз. Такива ни бяха представите. Т.е. наколкото влизахме в реалността, защото, нали, реалността се оказваше по-различна. Така ние започнахме да ставаме по-трезви и по-реалисти. Може би с течение на времето. И видяхме, че този свят се е изтъкано доста противоречие, независимо от падането на Берлинската стена, от колапса на, нали, комунистическия свят, разпадането на Съветския съюз, Югославия и така нататък. Той си има свои вътрешни противоречия, конфликти, които си ги носи в историята. И те в никакъв случай не са били преодолени. Дори в самия Европейски съюз, още преди да станем членове, ние вече забелязвахме, че има противопоставения вътре сред редовните чинове, че има различия по разбирането относно видове политики. И затова, когато вече настъпи реалния ни процес влизане в тези съюзи, по-голямата част от, да ги наречем, новите хора в държавната ни администрация бяха с по-голям реалистичен, така да се каже, или, тип нагласа и представа, отколкото в първите години, когато бяхме романтици, идеалисти и утописти. Да, понеже заговорихте за Европейския съюз, искам да се опитам така да поговорим малко за него.
Знаем, че Европейския съюз по-скоро е обречен да не може да стане Съединените щати във вида, в който са те, поради редица причини, най-вече исторически и други наслагвания, за които вие казахте. Все пак обаче процесите за консолидация в него върват, макар в различните периоди с различна динамика. За мен обаче много интересно е доколко Европейския съюз ще се умее да се превърне в единен субект, който да бъде геополитически фактор, не заобиколим. А не да има тази вечна дилема за гравитирането около Съединените щати, за вмешателствата на Русия и така нататък. Има ли потенциал да се случи това? Ами, нека първо така да го формулираме. Това е мечтата на един силно европеизиран политически елит в Европа. И тази мечта, тя е по някакъв начин отразена в разбирането за федерация, за федерализъм. Дори до някъде конфедерализъм, но принципно федерализъм. И след падането, пак да се върна за малко на тези години, защото те са много ключови за разбиране на много процеси, не само в България, и в Европа, и в света. Всъщност, европейският елит също преживяваше някакъв тип ентусиазъм, но, както казват доста добри анализатори и коментатори, наделяваше непрекъснато така наречения икономически дискурс, което означава да отлагаме политическата федерализация в полза на свободен икономически и търговски пазар. Разширяваме пазарите. Тоест политиката за разширяване, която започна да става сравнително ясно от 95-та година, като бяха приети Австрия, Финландия, Швеция, и вече вниманието се насочи към нашите страни, тогава е пропуснат един шанс. Икономическите усилия изпревариха малко политически. Точно така. Дори Валери Жискар Дестен, помните го, да, бившият президент на Франция, бащата на неслучилата се Европейска конституция, той, например, сега преди две години коментираше този въпрос, който ви добре поставихте, че имало е периоди, в които нещо като правилното време, в което е могло да стане федерализирането и това, нали, да се случи като по подобие на щатите преди еди си колко време. Това е било във времето, когато само шесте страни, учредителки на Европейския съюз, са имали този шанс. Но са преценили, че може би е добре тези шест държави да достигнат до един оптимален вариант на приобщаване на съседи, които могат да влезат в понятието Запад. Те може би са казвали постепенно да стават западна цивилизация. Тоест, и той казва така, окей, ние решихме, че може би е добре все пак да се приеме, примерно, Испания, Португалия, те са част от Запада. Гърция, да. Дори Гърция каза, която, нали, все пак, така или иначе, но сме приели някакси легендарно, че тя е в основата на европейската цивилизация. Приехме някакси с известно така, нали, смущение Великобритания, Ирландия, Дания. И в този целият този период ние непрекъснато пропускахме тези възможности. Да. Айде още малко, айде още малко. И когато падна Берлинската стена и се изправихме пред създаването на политически Европейски съюз, нали, повечето от нас казахме, може би сега е времето, преди да приемем Източна Европа, първо да се консолидираме, наистина реално да се интегрираме. И тогава, пак, алюзията или аналогията с онези 13 щати, които първо са се обединили в Съединени американски щати, а след това, с течение на времето, започнали към тях други земи да се приобщават под формата. Но, казва, ние пропускахме тези шансове именно поради непрекъснатите аргументи на икономическите ни лидери, които казвах, разширяваме пазара първо. Първо решаваме пазара, след това мислим за политическа интеграция. Колко много ми напомня това за спор за кокошката и яйцето, кое е по-важно, политиката и икономиката. Но понеже заговорихме за Европейския съюз, все пак надявам се, че въпреки че момента сега, ако разгледаме тези моменти, които са били благоприятни, може би един от най-неблагоприятните за този разговор, може би
Европейското движение на федералистите в момента се намира в проблемна ситуация и поради подема на национализмите, но, да, да. Но от друга страна, пък ако човек мисли малко по-нестандартно и креативно, може би пък точно в тази ситуация. Има ли лидери европейски днес, които са способни на такова мислене? Не, няма. Това е според мен по-скоро. Идеята проблема. На моя първи въпрос беше долу горе такава, да, че ситуацията тогава проблема, и сега. Не. Тогава и с... Значи първо да вземем Франция и Германия, две големи страни, да. Двигатели, машини, всякакви лидери на Европейския съюз. Този експеримент първо при тях трябва да се случи. Готови ли са обществата на Франция и на Германия, на народите на Франция и Германия да се обединят в една държава? И както като го казвам, вече разбирам, че по-скоро отговорът е не. Нали, т.е. има някакви особени тежести на германската и френската история. Макар, че те започнаха този процес. Да. Които винаги, когато ще пристъпят към радикалното решение, дай да махнем и да се станем една държава, да покажем на останалите как се прави това, съм сигурен, че улиците им ще се напълнят с народ. Протести. Тоест, чакаме лидерите визионери. Точно така. Нека да се прехвърлим в Съединените щати, където със сигурност имаме лидер визионер. В това отношение дори неговите опоненти нямат нали, спор. Yeah. Как оценявате тези много странни промарксистски такива изобщо протести, които се случват в Съединените щати? Кажете малко повече за вашето мнение, тъй като... ултралява революция. Най-общо казвам. Да. Всъщност, ако ние внимателно се вгледаме в начина, по който се разви тук само за един месец, нали? Там от кой май беше, то започна първоначално като един нормален, бих казал, граждански протест, свързан с полицейско насилие. Каквото има всеки ден, във всеки щат. Където го има от 200 години. Да. И този граждански бунт, да го наречем, протест-бунт, някакси със всеки изминал ден той променеше статуса си и се разширяваше, превръщайки се в последствие в една своеобразна етническа по своя характер расова, нали, форма на сблъсък на черни срещу бели. И то търсено, умишлено. То търсено, да, изглежда, да, когато се появиха движенията. Черните, нали, антифа, нали, Black Lives Matter, така нататък. И се поставиха въпроса за права, за дискриминация, нали, така-така. Пак нещо дежавю, пак видяно нещо. Виждали сме го след смъртта на Мартин Лутър Кинг. Виждали сме го по други 92 година в Лос-Анджелес за Родни Кинг, когато. Тоест, хем го види. Обаче, това не спираше. Тоест, то не се задържаше в някакви граници и не придоби толкова хомогенно политическо. На познатото, да. Изведнъж то стана социална революция, в която част от белите влезаха в полза на черните. Много интересно. И тук революцията вече не беше расова, тя стана социална. Когато стана социална, това, което вие казвате, всъщност го видяхме. Тя започна да се улевява, да се политизира, да се идеологизира. Труцкисти, марксисти, ленинисти, маоисти... Каквито вече и по Европа не може да се намерят. В това, които обаче са пълни университетите в Съединените американски щати. Дори самите, голяма част от преподавателите са също принадлежащи към подобен тип интелектуални, нали, философски движения. И конфликтът стана съвсем различен. Той напусна повода си, за който беше станал, нали, ескалира още повече, когато се превърна в културна революция, когато всички тези и бели, и черни, там вече имаше и латинос, имаше и азианци, изведнъж започнаха да рушат паметници, да разрушават идентичност, да поставят историята под въпрос. Това беше някаква ревизия, ужасяваща ревизия. Сега ние с вас сме свидетели на това, че ние нещо подобно направихме, нали, след 89-та година. Също посегнахме на символите на един исторически период, какъвто беше комунизма,
И ние също малко поразрушихме паметници. И все пак то беше в границите на, на приличното, да го наречем. Все пак той беше един неуспешен за държавата, докато... Допустимото, да. Докато тези хора, които чието паметници се атакуват, направиха Америка най-великата държава в света. Ми като започнем от паметника на Христофор Колумб, което беше наистина много ужасяващо. Това е потресаващо. Линкълн, ами Пайк, човеки, които са свързани да, с точно така е, правата да, на чернокожите. Точно така е, да. Така че това вече можем да го наричаме атаката на културна, на църква, това беше да, уникално просто. Културна революция, да. И накрая тя вече ескалира в сегашния си вид на идеологическа революция, която е ясно показа сблъсъка между две големи, нали, формати на мислене и на поведение, каквито са консерватизма и либерализма. Тук под либерализъм разбираме едно широко американско понятие, да, не да, толкова просто европейско. Нали, в което влизат социалисти, ултралеви и всякакви, каквито искате там, които проблема им вече не е някаква социална реформа или някакво подобряване на икономически пейзаж или на инфраструктура. Не е. Става дума за битка срещу капитализма, битка срещу Уолстрийт, срещу банките, срещу компаниите дигитални, нали, телекомуникационни. Изобщо е една много широка платформа, да, която... Да настигнем и до ваксините. Която ваксини... Да, да. Ние не знаем последствията на това. Но аз искам бързо да дойда в Европа и да кажа, че в Европа ситуацията е още по-опасна. На пръв път изглежда, че там е огнището в Съединените американски щати, но че тук са някакви, така се каже, въздействия, влияния и възстановяване на някакви спомени, но всъщност Европа е значително в по-сложна ситуация, защото минавайки през всичко това, за което споменахме на терена на, на щатите, тук това нещо има по-голямо продължение. И това е проблема с колониализма. Тъй като Америка не е колониална държава и не е била колониална държава. Този проблем няма как да се появи там. Там се появява проблем за робството, което винаги се е случвало на територията на Съединените американски щати. Нещо повече, дори покупко-продажбата на роби се води от европейски фирми и търговци, които набират от Африка, примерно, роби, носят ги в Пуерто-Рико, Куба и други места, където едрези на владелци от Южните щати отиват, купуват за плантации и за това. Това е така. Верно е, след това има робство, има дискриминация, има гражданска война, има хиляди други неща. Но всичко това се случва само на територията на Съединените американски щати. Тук проблемът за робството е по-скоро не проблем на територията на Европа, а глобален проблем на колониалните държави. Великобритания, Холандия, точно Франция. Така, Франция, Белгия, Испания, да, Португалия. Португалия така, да, също. И аз казвам, че конфликтът тук има значително по-различна бленда и много по-риск голям е този конфликт, защото радикализирайки, екстремализирайки се този бунт, нали, социален, граждански, той ще достигне до проблема за колониите. Което означава, че ако някой, аз мисля, че има, поощри и насъска африканските народи да поискат финансови компенсации. Те ще са в трилиони, сигурно, нали? Към колониалните държави, т.е. към Запада, към тая цивилизация, която в крайна сметка е успяла да стане цивилизация и благодарение на колониализма, нали? Явление, което сигурно ще ирадиира в Южна Америка, Азия, и аз вече не мога да си представя. Така че тези конфликти трябва да ги гледаме ужасно сериозно. Това може да доведе до война от световен характер. Но при всички случаи, потърпевшите сме европейците. От целия това. Като сложиме, като изнесеме трите големи сили извън скоби, Америка, Русия, Китай, които вторично биха пък допуснали, че защо не е, това е в полза на техни големи интереси, глобални, те нещата могат и да се случат в една такава не много. Така че започнахме с оптимизма за интеграцията и развитието, но... Не, те са виждате, свързани нещата. Те са вижте свързани. Какво започна да излиза отдолу. Те са свързани. Лошото е, че като че ли... Историята се оказа по-силна от бъдещето. Прекалено много пъти хората някакси...
се стремат да бъдат много по-либерални, отколкото е необходимо, дори в ущърб на собствената си идентичност, което е леко налудничаво. Понеже нашия разговор е към своя... либерализъм, за да, допълнение да. На това, което казвам. Либерализма в своя екстрем, в своя радикализъм, всъщност може да се преобърне и да се превърне в доста сериозен болшевизъм. Така, че, за съжаление, все още световният елит, да, че ли няма съзнание, политически елит за това. Говоря за уродливите форми на либерализма, когато мълцинствата решават, че те вече могат да бъдат елити и господари на света. И пролетарията ще ръководи под нова форма. Да. Съвсем накрая, понеже нашето време изтича, искам да ви кажа, защото все пак Съединените щати са нещо важно. Така, да. Аз лично вярвам в американската мечта и в това, че за да успееш, ти трябва да се усъвършенстваш, да работиш на 2-3 места, да влагаш в себе си, за да може чрез твоя просперитет да просперира и твоята държава. Според мен, въпреки всичко, по-голямата част от днешното американско общество изповядва тези ценности. Така, в този смисъл, каква е вашата прогноза? Ще загуби ли Тръмп от всички тези неща или напротив ще спечели? Аз мисля, че той имаше един малък период във времето на така острата пандемия март-април, когато сякаш загуби перспективите за втори мандат, тъй като коронавируса просто делитна, направо изтри всичките му постижения от предните 3 години, когато той всеки месец отваряше по 200-250 хиляди работни места и развиваше местния, локалния бизнес, което правише възможно възстановяването на идеята за средната класа в Америка. Винаги, така да се казва. Това е част от мечтата. Да, всъщност, идеята за средна класа в Америка е мечтата. Затова хиляди емигранти са отишли там и са станали част от американския, нали, идентитет. Но след това обаче тези бунтове, те му поднесаха според мен една изключително нова възможност. Той наистина да покаже какво означава консервативна Америка. И аз мисля, че така се каже, заставайки силно срещу вандализма, срещу битката срещу идентичността на Америка, нали, срещу целият този ляв, ултраляв и всякакъв друг, нали, и свързване, огромната грешка на демократите да се свържат, да станат част от този вандализъм всъщност. Байден отиде там на улицата. Да, да. Той отиде на погребението на Флойд. Така. Той каза, аз съм с вас. Той каза и нещо доста по-скандално. Всеки чернокож трябва да гласува за мене. Но, понеже трябва да приключваме. Тъй като медиите все още са свързани с демократите и това, ние не разбираме това, че огромното мълчаливо мнозинство на Съединените американски щати ще покажат гласа си през ноември. Точно и аз мисля, че Доналд Тръмп печели втория си мандат. Точно това беше идеята на моя въпрос. Което означава американския консерватизъм. Това не може и да означава, това не може да не се отрази. И означава вода в мелницата на онези световни сили, които трябва да спрат тази потенциална нова марксистко-болшевишка революция. Точно така. Много ви благодаря за този благодаря. Интересен разговор. Благодаря на вас, уважаеми зрители. Пожелавам ви да продължавате да анализирате всички тези неща, които чувате тук и да останете с нашата програма.